Поводът, по който се събираме, е наистина изключително приятен и бих казала привлекателен по много начини. След изложбата Червено, която Националната галерия наскоро откри, сега тази вечер откриваме една изложба с съвсем друг характер и със съвсем друго излъчване. Наред с чисто изследователската страна на тази изложба, струва ми се, че тя дава възможност на публиката ни да се наслади в буквалния смисъл на тази дума на едни произведения, които твърде рядко ги изваждаме от депата, твърде рядко се сещаме за тях. Разбира се, авторите им са ни познати, разбира се, знаем достатъчно за тях, но точно тези работи, като че ли сравнително по-рядко са били показвани. И бих искала наистина да поздравя Доротея Соколова, уредник на тази изложба, защото това обогатяване и обновяване на тази изложба, бързам да подчертая, че тази изложба не за първи път се показва, но за първи път тя озарява залите на Националната галерия с емоционалната си интелектуална дълбочина и струва ми се, че този обновен вид на тази изложба наистина достойно защитава нейното място в тези зали. Но за това какво представлява изложбата, каква е нейната история, как се ражда идеята за нея и какво всъщност представлява самата тя, давам думата на Доротея, един от наистина дългогодишните уредници и най-опитните уредници в Националната галерия, човек с много сериозно научно присъствие тук. Доротея, моля. Уважаеми гости, колеги, чувате ли ме? Да. Чест ми е да ви представя тази забележителна изложба, всякаква гледна точка. Но преди това искам да благодаря на госпожа Александрина Исайлова, някъде беше тя, благодарение на която чиято идея тази изложба беше осъществена за Франкофонския фестивал в Созопол, на който тя е директор. От първоначалния формат обаче остана една част само, даже по-малко от половината, тъй като много произведенията сега са в новата експозиция в новата сграда в град Песков. Преди години друга моя скъпа колега, Снежа Кърмуковска, която вече не е между нас, ми прави една подобна изложба, която, като не остана нищо писано от нея, дори аз не помня достатъчно добре, Снежа беше франкофон и познаваше добре нещата. Затова се постарах да оставим един каталог. Това е едно познание, макар да ограничено и важно за нас, един подреден материал, един разчистен материал, някакъв любимам и да го знаем. Така че това беше направено. Самата изложба, разбира се, започва с нашия най-първи френски възпитаник, с Иван Димитров, който е много скъп на моето сърце, защото е от тези художници, които са свързани с старите зоографии, от старите тревнински фамилии, сина на Димитър Кърчук. Има първоначално географско образование и след това, като ученик на Александър Кабанел, единствения наш ученик на Кабанел, успява да постигне съвършенство и високо художествено образование. Но тази изложба започва и с още нещо, с портрета на Петър Кирмичиев, който вече доста хора напомнят. Това е един от най-големите му дарители и именно с неговите средства са се изучили повечето от художниците, които виждаме тук. Затова трябва да му отдадем почет и да го запомним. Портрета на Никола Михайлов, той разбира се е правил по фотография, но той се е постарал, както винаги, да го направи по-изразителен и по-жизнен. Също така аз обърнах внимание, тъй като вие знаете, аз съм с по-старото изкуство, по-близка, на много интересния феномен на Лафранга,
означава светските жанрове в столичната декорация, а по-късно се отнася изобщо към модата, в ранга облекло, в ранга подета на къща и така нататък. Тоест от френското влияние има много по-ранни корени, освен колкото тези наши първи стипендианти. Аз съм ограничила работата си върху държавните стипендианти и специализанти по-късно, когато академията става висше училище, вече имаме само стипендианти в Париж, но пък много повече. С малки изключения. Това са Паскини Папазов, тъй като става дума за Париж, просто няма как да с тях. А и също така Марио Жеков, заради неговата интересна съдба. Иначе всички останали са държавни стипендианти и специализанти. Първите, голямата група, Царно Тодоров, Андрей Николов, Тимо Сотиров, бюджет малко по-късно, но преди всичко Андрей Николов и Царно Тодоров имат най-голям принос за разпространение на френското художествено влияние у нас, изобщо на френския стил и на вкус, като професори в академията. Също така и Никола Гърмушев, въпреки че той знаете италиански възпитаник, но той има доста дълъг престой в Париж. Той е бил приятел с Бенар. Тук аз съм представила един портрет на Бенар на Франчо Георгиев, една рисунка. Не показваме, даже никога не сме показвали. И след това, ако човек се гледа, вижда как потока от специализанти в Париж се увеличава, благодарение, мисля, че на Гърмушев. Тук, понеже той е срещу мене, виждам един друг портрет, както каза Слава, тези неща, които рядко, само специално изложби може да видим. Този млад мъж на Цветана Щинянова, един изцътен пастел, много майсторски направен, представя професор Стоян Джуджев, нашия знаменит фолклорист, който е защитил именно възпропаното в 1931 година своя докторат върху неръкоделния таст. И така че той също участва в тази група артистична България в Париж, особено през 30 години, която е доста многобройна, за която Кирил Христов толкова е оставил толкова интересни спомени. Разбира се, има една цяла зала на Танев, посветена хора с най-дълъг престой в Париж, с най-последователно образование и така най-последователния наш импресионист, така че сме го почели по този начин. Така че мисля, че е достатъчно това. Ами, двете за изложбата има каталог, който можете да откриете долу в нашата книжарница. И разбира се, с чаша вино да почетем всички тези наистина велики наши автори. И една прекрасна изложба, която благодаря на Доротея, че се съгласи да я направи. Още веднъж добре дошли, изложба